И търкалцата и ти не ги ли тебе? Няма да удариш пак. Давай. Сега ще я до кръка. И видя ли малко самолет? Тя виж какво прави. Да допадне на някой човек на скара. Къде си вириш до тук? Къде е, мама? Ама, не! Я влизай на отдялото. Видне ли върху цигарата ми скъса цигарата, бе? Чакай, бе. Такова време има направено и страшно. Аз нямам нещо, като го влизам и тук не е температура, няма ли да не. Много наблюдателно е тъмно. Примерно казвам, Вирия и си кое не мога да го намеря, не знам къде е мамо, иди го намери от чеда и ми го носи да знае. Гара. Иди го дай мамо. Ти ли ще? Ето каката го носи. Каката го носи. Там си дал. Ah.